Съвета за тристранно сътрудничество. Какво правиш, ма? Иване, решила съм да почнем да тренирам за тънка талия. Айде да отидеш да ми купиш един обръч. Къде ще ги вземем тия обръчи? Ти добре ли си? От пощата. Ти сериозно ли ще ходиш до пощата за обръч? Не там ми каза да отида, ма. От магазина, бе! Отивай бързо да ни станеш с тънка талия и ти като остава гладен. Дай ми едни обръчи. За ядене ли? Спаски! Обръчи за ядене ли, ма? Да, Иване, обръчи за ядене. Да, обръчи за ядене искам. Хубав имам с сол, с сирене, с барбекю, с мед. Какъв искаш? Хупс, мула хупс, откъде да знам аз? Обръчи за жена ми искам, за ядене. Ами да, хупс. Просто на английски. Хубаво, добре, давай ми от всички да е доволна и това е. На, обръчи. Иване, какво да правя с това нещо? Сега ще ти покажа какво. Ай, ти да направиш. Добре, ще тренирам по-късно.